Варбург, мръсен стар брат! Нашият професионалист, господин Монстъра! Най-добрия! Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където завръщаме паркурите. Така че надявам се да сте доволни. Ако искате още на тях, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. А сега ви оставям да се насладите на видеото. Така, какъв е този автомобил, ако мога да попитам аз? Това прилича не знам, на... Това трябва да е нещо като троп. Нещо направено от Илон Мъск и оффроуд. Това е Дакар Мъск. Така, газ до дупка. Има контакт, не съм го изключил. Добре, да няма да ви бутам. Няма да ви бутам, пич, стига се бутахме. Иска да удара Васил не тебе. Куда те подпре дявола отдолу? Къде сме, какво става? Лели, внимайте. Аз паднах. Е, от всички само аз си паднах. Пати късмета, брат! Леле, за малко ще да падна и аз. Аз не видях на къде трябва да скоча, човек. Тъй. Къса и всички. Майко... Колата ме кефи, това е буквално май по-добър просто трофи трек. Брат! Или си е същия? Какво път? Стана? Оле! Има къста ми, защо не? Няма къста ми. А, може да има, на рестриктите. Лошо начин. Брат, забрал съм да карам направо най-големият ми враг. Това състезание ще бъде като загрявка. Аз също малко не съм загрял. Личи ми, че не карам перфектно, но поне съм първи. Ето, оставай се тия фъкъпи, които аз направих да не си. Ай, са пътя на къде? Добре, надолу. Какво искат на игра от мен? Не разбирам. Ми ще катерим. Монстъра не разбира. Ми път не е обозначен като хората. О, да, това ще му обучи. Газ. Само тя да са посмели от някъде да са минали да сме. Добро, откъде минава тебе? Монстъра сляп. Взех чекпоинта поне взех чекпоинта. Бата, откъде си минаваше? Защо на бе, защо да допълнително небе, мойко? Милички монстър! Ашта супрежбина. Брат, ама то откъде мина? Аз съм бах ти сляп, това трябва да го видя после. Ма някак пътя е един. Са това, защото минава като бабичка, брат. Къде кафе да го креспауна? Не можеш да го настигнеш. Не! Паднах заради него, защото е бабена куча. Не ме респауна, брат. А така, минахме монстъра. Станах трети от дългия респаун, човек. Я ревни. Пич, ти така говориш, ама ти ще ревнеш накрая. Леле. Изи. Минах. Пубе! Здравей, Васе. Да паднеш, дано! Не, ми го пожелавай. Аз никога не съм ти го пожелал това. Аз ти го пожелавам. Освен няколко стотин хиляди пъти. Майната ти, Василе! Бързо. Ами двамата респаваме. Ама сега аз ще респавам три пъти по-дълго от тебе. А, добре, не се. По-бързо, бе! Абе, трактор! Бати, не, на си, за да не те блъсна и гледай, какво стана, бе? Не. Трамвай. А? Задържах. Оле боже! Тъпа кола, брат, какво беше това? Защо завива толкова добре това? Ами да, мене това ми беше проблема. Началото. О, тия цилиндрите, дето най-много ги мразя тях. Аз ги обичам. Мразя ги! Не! Брат, дай да духате, бе!
Абе дай кола бе, карай нагоре, дай му нагоре бе, няма да ми да загубам кола. Знаех си, че трябва да го направя така. Брат, то винаги е очевидно, че не е зад мен. Ти ли си зад мен? А, чакай малко. А мислих, че мога да го прескоча, ама явно съм се излагал. Аааа! Мръдни бе! Ти мръдни! Ще шумигал. Добре, имаме време, имаме време. Мале, когато не си играл паркур и толкова време и не знаеш какво става. А така, дано паднеш на тия тръби, дано. Не го пожелавай дори на най-големия си враг. Да паднеш в тръба е най-гадното нещо в цялото. Ви аз паднах направа! Карма! Ти ще паднеш още един път заради това, че ми го каза. Няма да падна. Да бе, няма. О не, о не! Това не е истина, как може да го кривне толкова това? Добре, държа се, държа се. Съйзявам! Ей, какво ще кацаш пред... Кой ще кацаш ти, бе? Пред кой ще кацаш ти? Карай, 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 като ще си пред мене. Карай, като ще си пред мене. Карай! Брат, каква обиколка направих тука? Карай! Карай да не те покарам аз. Опала! И Сана, къде? То пич кривна толкова много, сега ще падне, май, а не. Разбира се, толкова кривня... Искам и двамата да падате! Алелуя! Лошто е, че е толкова тясно, че аз нямам откъде да го изпреваря. Чекпоинт! Йес, добре, сега го! Благодаря ти за да си те пичата! Сега сме натам... Монстра го изпревари, това не е добре. Го знак за нас. Лошто е, че не мога го бутна, иначе ако го бутна, директно замина. Опаля, тук е летичко. Аз не съм задни гочи. Аз съм променен монстър, поне за първото състезание. Ааа! Чакай, че това... Е, то няма къде да се изпреварваме, не е тъпо състезание. Ама е дълго още, споко. На кой чекпоинт сте? Не знам, ама той разбира се имаше скорост, а има лорайт, човек. Моята кола по някаква причина не може да тръгне. Как сте на това? То, какво? Чакай, моята кола, защо не може да го направи това? Защото къстъмите са пуснати. Хе-хе-хе! Хе-хе! Е, веро ли са пусъти? Да. Но моята кола не може! О, миличкият монстър не може! Е, ай, сега ще дойде да те мина, не бой се. Брат, абе! То пича пред мен, почти съм сигурен, че не беше с къстъмка. Защо отскочи така тоя боклук? Брат, наистина не мога го мина. Идеално, идеално, задръж, задръж още малко. Абе, му, какво е пъти, бе? Задръж, че... Брат, аз не знам какво става, разбираш ли, не знам какво става, не мога да карам днес. Ниче, заради твоите къста ми, нека дърнико такъв... С къста, бе. Майната ти, Василий, какво е споко, нека дърна? Що, бе? Еми, така беше сложено, какво да направя? И с къстъм, къде си? Не. Ето го монстъра. Исим си заедно тук. Е, сега го минавам, гледайте. Чат, гледайте как го минавам от първия път. Късмет. Колата ми се обръща! Защо се обръщаш? Защо твоята не се обръща? First try, baby! Ама защо твоята кола не се обръща? Лека вълък! Бич, влъкни, че заради тебе губа в момента. А заради мене? Абсолютно заради тебе, защо твоята кола не... Абе, я си упрете играта, бе. Бах ти по пустота. Checkpoint, baby! Let's go! Айде да изсъхнете всички! Василе! Оооо, тригър, брат монстър! Ще плачеме ли? Пич, следващия път аз ще хостам. Следващия път аз ще добавя, майна. Уууу! Гле! Мяса тук няма как да тръгна повече. Това е много трудно! Мале, следващите са по-трудни монстъре! Пич, не е трудно, няма мощност, тъпя букук! О, да! Защото не е тунингован голф от Перник! Тръгна да се движи, тръгна да се движи! Не мога да дам нагоре, али зави ме, майка ти бубавен! Ще катера вертикално планината, майната ни! Опаля! Ето, тука ще го покатерим. Той Виктор май чака на финиша, защото е с къстъм. Не знам, аз не мога да... Няма как да се направи. Здрасти! А ти засилката от скока още отпреди. Абе, печаро, прете си появи текстурите на играта, бе! Да мога минам по това. Айде, ще катерим странично. Викторе, не му дай победата, ти си я заслужаваш.
Да завърша ли? Викторе, да завърша ли? Викторе, давай! Да завърша ли? Викторе първи. Давай, давай! Брат, той ме излъска до финиша! Викторе! Нашият сладур, който си изключи камерата, вижте го. Вижте го какъв е. Съсредоточен гном. Този път няма да има гаври, няма да се стъкне на глупост, така че няма никакво първо място за теб. Що съм... Аз съм пясъка, а вие сте на хубаво място. И аз съм на пясъка. Не взех буста. Ох. Три краулера. Толкова бърз. Що толкова бавен? Ей! Ти по принцип си бавен. Пич. Стана мега състезанията, искаш ли да видиш кой е бавен? Така. Та малко отиваме. Оу. Къде идва паркур частта? Не знам, ама то защо ме буква отпреде, бе! Пич! Ох, как ме... Никой няма място да мина. А, айде. На дупчиха отзад, чакай малко. Добре. Да, аз съм стъкнал в опашката, брат. Оле, майко! Ти си първи. Чакай, не се избутваме. Да, без шибане. Ама аз и Васил може да си да се трогвам. За забавлението. Защото се обичаме. А, така. И защото спим заедно. Василе? Не знам какво си сънувал човек, ама по-добре мисли от момента си. Това няма, не искам да го чувам отново никога. И аз. Ти не знам как ти дойде на кула да го кажеш. Опа, мале! Извинявайте, момчета, ще да ви ударим отзад. Айде, то мина. То замина. Приятели, ще падна заради тебе! Извинявай, трябва да спрям. Брат, това тук е тънко. Колата ми бъгна! Брат, защо? Ама кой беше той зад мене с червената? Благо мастерч. Брат. Добре, направи го. Въпреки, че се залашка толкова стабилно. И сме пеша. Ох, тази... Без чистване с пръсвърсване и глупост. Ой, има ТВ-та и други неща, ама няма да... Мисля да ги взимам. Добра, това бахте купата част, защото трябва да се катеря. Ами защото трябва. То ясно, че защото трябва, ама... Та е скучна част. Уу, даро има сърфове в новата GTA. Така? Мариче, какво му е на профил психология, че не ти харесва? Там има кола вече. Отново фрикраулер. Да, много бахна краш, бога, още то бия! Айде, ние сме. Я. Някакъв ме да стигне отзаде. Благо, по-бързо. И благо кара като бабичка. Е, не му давай зор. Давам му зор, за да кара по-бързо. Ти го притесняваш? Това са психоатаки. Нали знаеш, че аз съм известен с моите психоатаки? Да, но психиката ти не издържа. Пробвал съм те. Да. Това е така също. Добре, аз съм зад вас вече. О, се опитва да го читне. Ей, шубеняк. Без читване. Благо, карай бе, момче. Карай бе, момче. Карай. Деба. Хвалят монстъра да те целне отзад. А, не, чакай, това не го казах. Да. Това не го казах. Не го казах. Да. Бра, благо! Катастрофа, Джия! Чекпоинта на къде е? О, мале насам. Не знам, ама не е към благо със сигурност. Що? Той е първи. Не, аз съм първи. Е. Минах благо, защото катастрофира. И аз съм по-съм. Благо, защо? Така, линча и еса, ще видиш ти благо. Въста ли те? Да, това беше. А! Айде, опрете си играта веднага. Благо, спри веднага, монтажи смърсът ще те щупа. Мале! Монстра ще изяде.
То благо, това му беше. Миличка. Брат, пичо, просто ме изблъска и ме изпревари. Аз го чаках и не го блъсках отзаде. Е, бах ти нещастника, честно ти казвам. Айде, това се ядоса. И после на всичкото отгоре, като се опита да го хвана и... Той катастрофира и аз ударих зад него и аз се обърнах, а не той. Йес! Така си прави монстра. Няма да стане това благо. Е, значи всичките дървета ги изядох, брат. Пак ти. Уии! Да, да, да. Това пред мен се търкаля. Заслужена победа, благо, благо. Къде е чекпоинта? Тук? Давай, благо. Последния левна. Давай, благо, давай, благо. Давай, благо, искам да спечелиш. Заслужена победа, пречука ми на камъняците. Много си професионален. Давай, благо. Давай, благо, давай, момче. Ама ти го надъхваш. Ще го надъхна в устата му. А! А! Ала, тука, бе. Тука вече сме оторили сме. Е, чугун маския. Аз и Виктор, че сме един до друг. Вау! Как се трансформира то без да пипнал нищо, е. Ма той на същото отгоре си наглея и си дава газ, момчето. Еми ще си дава няма газ, няма любезно да ме изчака, аз не искам, искам само да сме наравно, защото така бяха. Дарих се, брат, чамбули. Ма той ще дърпа. Ще дърпаш ли, бе? Е, ще дърпаш ли, бе? Айде! Ахе, вие сте много, много напред. Той не трябва толкова напред. Само да го хвана и лошо му се пише. Ааа! Мали, изведнъж стана нещо и се стресна. Е, бати, тъпата игра. Не, опитам и да го хвана и паднах. Ими няма да стане, аз опитам да го настигна за да го блъсна, човек. Опа. Няма как да стане. Тук вече няма къде да падне той. Може и да има. Няма никъде, бе, човек. Нали виждаш състезанието какво е? Ти трябва да си отпълен тапанар, за да паднеш без да бързаш. Ами, бързай монстър е тогава. Ми бързам, паднах един път. Ох, аз за малко да не го взема това. Аз искам да го хвана да го изчамбура, защото той не ще не изчака. Не успях да завия достатъчно рязко и паднах. Демит. Опа. Е, гледай по-стат. А, ето го е монстъра първи. Не съм първи, така е състезанието. Ама той има още доста. Нищо не се знае. Даро има някъде по-трудна част да ви настигна. Абе, тоя мотор, какво му има, бе? Строшен букук. Днес всичко е криво на монстъра. Не бе, ти... То почна да подскача на едно място мотора ми. Няма игра. Падна. Ти сериозно ли, бе? Тоя мотор да си щупи... Брат, няма игра тая игра. Писа ми вече. Къде аз като се ти отне, това ми е играта. Гледай го, Василий, на тука сме. Къде бе, маняк? Тука, виж къде карам. Не мога аз като се ти отнаведнъж, като някой ме ядоса, аз съм мога игра повече. Ага. Добре. Спокойно, монстър, има как да стане по-зле, може да завършиш четвърти винаги. Не ми пука, освен първото място за нищо, бе, брат. Другите места нямат никакво значение. Имат. Никакво значение нямат. Единствено победата ти се отчита. Майната му на другото. Може да не вземеш даже и финиш лайн. Може да си DNF. Може да си зад мен. Па пак няма никакво значение. Покът съм за теб, аз ако не съм първи ми критерен, дали съм за теб или пред теб. А, няма да игра. What the fuck, бях с тебе и не взех чекпоинта, бе! Абе, ти добре ли си, бе? Къде? Брат, тая игра... Не, това състезание е пълен, пълна помия. Ага. Къде е пътя? Гей, го мога да се превъртя, нека дърник! Или къде си? Тайна. Ей, респаунър! То не е целта да се респаунеш, ха-ха-ха. Кой ти каза? Съквай. Ми, защото съм втори, ти си трети. Как, бе? Аз не сме че някои хора са ги играли тия неща преди да играем. Трябваше да продължиш напред. Еми аз продължих!
Не, не продължи, ти се разпална някъде, изчезна. Защо не ми даде чекпоинта? Брат, продължих си по стълбичките, но се разпалнах. Да, защото не ги видях. А монстъра падна ли? Добре, монстъре. Искаш да те настигна. Това не мога да се намине от едно, трябва два пъти да се засилиш. Ти па ще кажеш. Мина го от едно. И от първия път, ако се засилиш достатъчно, можеш. Yes. Дишам ти във врата, нямаш психика. Падаш! Брат, психиката ми е да достигна благо и да го изшнайвам някъде на... Е, сега ще те изшная, аз теб... О, вау. И искам да ми кажеш каква е лъката ти да даваш газ вместо да замалиш тук. Извинявай, сериозно ми кажи, каква е лъката това да направиш? Как ти това направиш? Защото аз паднах. А ти, не, няма да има! Не, извинявай! Не, просто си... Монстъре, цензура! Глупай, бе! Цензура ще ти дам в устата. А! Какъв мръсник! Гей! Виждам благо къде тича. Аз виждам монстъра. Защото мисля, че благо го е играл, защото мисля, че знае точно къде ходи. Е, не знам. Аз не мисля, че знае. Да, и наистина пеша да търча, да търча като някакво гнусно насекомо, брат. Падна ли? Падна! Чух, че си изтропа! Йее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 ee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 e
Така, добре. Качи се на тези неща, бе! Дай, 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 дай. Монстр... Ама защо не ми дай да се качи на това? Няма да ти даде, няма да читваш. Аз няма да мина, аз няма да се респауна тук, ти добре ли си? Никакъв шанс да се респауна. Няма да завърша, но няма да се респауна. Да. Той благо не е толкова напред. Аз вече тилтнах, аз не мога да правя. Е, там горе. Виждам го, той е пред мен. Падни, благо! Ето го пада. Ака, трети. Шо не съм първи, дреме ми на... да не кажа кое дали съм втори или трети. На маслинката. На маслинката, точно. О, сега има плуване, това е... игри на волята. Пича, не, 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 аз съжалявам, аз ще бутам всички. Няма така да става, няма мен да ме бутат, аз да не ги бутам, те мен да ме бутнат газ, и да ме изшибат от пътя си. И съжалявам. Давай, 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 давай. Мога и аз да ми се въртели да не мера. 9 чекпоинта! Ако е с мотор, тук е GG. Ай сега как се пускаш? Парашута, леле. О, хеликоптер е финиша! Даро, а не, не е хеликоптер, джетпак, даро не може да го кара. Айте, не си свали раницата сега. Може да го кара. Добре, Емин, GG. Втори. Блъскай, плаго мастер. Опа. Газ към финиша. Пиче, го блъскам на куче, нико. Так ще си цифра със състезанието само, за да не мога да кара. Чак от зоба започва да му прекъсва. Не, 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 не прекъсва. Айде! Финиш лайн! След толкова мъчения, бре. Първата победа Виктор си ми я даде. Трябваше да съм втори. Втората игра сам си взех второто място. И така, от доста време не сме играли паркури, но ще оправим тази форма и ще се представяме по-добре в бъдеще. Ако искате още на тези паркури, не забравяйте да шупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайк, ако сте в канала, не забравяйте да се абонирате. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай! И до следващия път!